Добър вечер, уважаеми зрители! Вие сте с новинарник, любимата рубрика на вратаря на Ливърпул. Всичко съм изпускал, само не и епизод на новинарник. Вижте как Бойко Борисов и Владимир Путин решиха проблема с АЕЦ Белене. Взех твърдо решение. Или ще строя АЕЦ Белене, или няма да го строя. Бойко, аз съм измислил всичко. АЕЦ Белене ще го довърши този, който го започна. Е, кой? Как кой? Кучето, което ти ми подари. Извънредно, за всички фенове на Game of Thrones, истинската причина Джон Сноу да спи с Денерис Таргариен. Джон Сноу, защо спиш с мен? Да, съм твоя леля. Защото един човек ми каза. Ице, казвам ти, Роналдо е много по-добър от Меси. Джон Сноу, що с лелина? Айнцо? Цвайнцо. Дрън. Да ви се похваля, за рождения ден моята бабичка ми направи страшен подарък. Ама наистина страшен. Изненада! А сега вижте кадри от триумфа на Реал Мадрид в шампионската лига. Лига. Серхио, Рамос, ти няма ли да дигнеш губата? Не, аз имам по-ценен трофей. Ръката на Мохамед Салах. Ние българите сме известни с киселото мляко и с открадването на трупа на Чарли Чаплин. Нека видим какво се случи с гроба на Фреди Меркюри. Брато, що се облякал като траверс? Но си прос, за да се налага да купаем. Здравей бе, котенце. Ще те схрускам. Аз нали ти казах? Това беше всичко от нас, уважаеми зрители. Драконе, на теб майка ти е Денерис Таргариен, нали? Да бе, няма да се хвана на тая въдица. Аре, кажи ми. Ако ти кажа, ще трябва да те изпепеля. Е, съгласен съм. Добре, майка ми е Денерис Таргариен. Е, майката драконска.